Добър вечер! Вие гледате новините на Нова ТВ за 4 ноември. Ето накратко какво предстои да видите. Обществен форум за отчитане на проектите, реализирани по програма Местни инициативи през 2010 година, се състоя днес. Обществен форум за отчитане на проектите, реализирани по програма Местни инициативи през 2010 година, се състоя днес в зала 1 на общината. В първият етап на програмата за тази година одобрени за финансиране бяха 13 проекта, от които 9 в града и 4 в села от Свищовска община. Припомням, че програма Местни инициативи на община Свищов за 2010 година стартира на 1 март. 18 бяха внесените проектни предложения, от които 13 бяха одобрени за финансиране с общо 27 012 лева. От тях 8 174 лева за капиталови разходи и 18 838 лева за текущи разходи. 9 от проектите са реализирани в града, а 4 в селата Царевец, Ореш и Совата. На днешния обществен форум за отчитане на реализираните проекти, кмета Станислав Благов припомни как бе разкрита програмата Местни инициативи в община Свищов. Тази идея за разкриване на такава програма в община Свищов заимствахме от един изключително утвърден представител на местното самоуправление или по-скоро обучител за местно самоуправление, Джон Бриско, казваше се той. Той е преподавател от Харвардския университет и съвместно с Американската агенция за международно развитие и Фундация за реформа в местното самоуправление решихме, че можем да бъдем пилотна община и да реализираме подобни идеи. На форума днес присъстваха координаторите на проектите, като всеки от тях представи резултатите от реализирането им. По проекта Мултимедия в детската градина "Време" на целодневна детска градина Васил Левски бяха закупени мултимедиен проектор и преносим компютър, а собственият принос на кандидата бе за осигуряване на екран и стойка за проектора и лаптопа. Осигурените средства от програма Местни инициативи за този проект бяха в размер на 1610 лева. По проект "Строително-ремонтни дейности за възстановяване на помощна сграда в основно училище Филип Сакелариевич" на туристическо дружество Алеко Константинов, град Свищов, осигурените средства от програма Местни инициативи бяха в размер на 1173 лева. По молба на координатора на проекта Йордан Герчев, председател на туристическо дружество Алеко Константинов, проектът не бе реализиран. Проектът "Училищния стол-център за здравословно хранене на учениците" на училищно настоятелство при средно общо образователно училище Димитър Благоев допринесе за създаването на естетическо оформяне на ученическия стол на училището. Бяха закупени столове, аксесуари за санитарните помещения, информационни табла, кошчета за отпадъци и оформени цветни кътове. Осигурените средства от програма Местни инициативи за този проект бяха в размер на 2660 лева. По проект Мултимедия лаборатория за знание на основно училище Филип Сакелариевич бе изградена зала за презентации в училището, като за целта бе ремонтирано подходящо помещение. Осигурените средства от програмата бяха в размер на 2456 лева. С проекта "Сладък детски сън" на инициативна група родители при Обединено детско заведение Чиполино бяха изработени 23 подвижни тръбни легла за следобедния сън на мълчуганите в детската градина, на които се налага да ползват като спални своите занимални. Осигурените средства бяха в размер на 2090 лева. С проекта "Детски кът в Ореховата гора" на инициативна група граждани бе изграден модерен детски кът в квартал Симеон Ванков. Осигурените средства от програмата бяха в размер на 1800 лева. До оформяне на съществуваща вече детска площадка на междублоковото пространство между улиците Хаджи Димитър, Петър Ангелов и Киряк Цанков стана възможно чрез реализирането на проекта "Спорт и радост за нашите деца" на инициативна група граждани. Осигурените средства от програмата Местни инициативи за този проект бяха в размер на 2834 лева. По проекта "Кът за игри и творчество" на инициативна група родители при Обединено детско заведение Слънчо бе облагородена неизползваема част от двора на детското заведение чрез оформяне на открита сцена за творческа изява на децата и провеждане на празници в детската градина.
Осигурените средства бяха в размер на 2100 лева. Чрез реализирането на проект детската площадка безопасно, красиво и функционално място за игра на целодневна детска градина Радост бяха закупени нови двойни люлки за 3 от площадките в двора на детската градина, както и пребоядисани и освежени останалите детски уреди в двора на детската градина, както и изработени кошчета за отпадъци. 1422 лева бяха осигурените средства от програмата. Също по програмата местни инициативи реализирани бяха 2 проекта в село Ореш. Единият под надслов детска площадка Детска радост на инициативна група жители на селото и чрез него бе оформена детска площадка с пейки, комплексно детско съоръжение, пясъчник, ограда, кошчета за отпадъци. Средствата от програмата бяха в размер на 1930 лева. Другият проект бе под надслов Пенсионерският клуб територия за независим и активен социален живот на хората от третата възраст на Пенсионерски клуб Здравец в село Ореш. Дейностите по него бяха свързани с ремонт на предоставеното помещение на Пенсионерския клуб. Освежено бе и сервизното помещение към клуба и закупена камина за отопление. Средствата от програмата за този проект бяха в размер на 1381 лева. В село Совата инициативна група жители на селото реализираха проекта Китно наше село, чрез който бе подобрен облика на централната част на селото с оформяне на паркова алея, закупуване на пейки и засаждане на декоративна растителност. Осигурените средства от програма местни инициативи за този проект бяха в размер на 2656 лева. Външния вид огледало за вътрешното богатство на Народно читалище Светлина Царевец 1927 бе озаглавен проекта на читалището в село Царевец с основна цел обновяване на външния вид на читалищната сграда. Средствата от програмата бяха в размер на 2900 лева. Планово средствата, които бяха предвидени за програма местни инициативи, бяха около 40 000 лева. За съжаление обаче, вследствие на сериозните проблеми, които се породиха от икономическата криза, респективно и в община Свищов, приходната част по бюджета няма да успее да се изпълни и в този смисъл програма местни инициативи беше ограничена до размер на 27 000 лева. Надявам се в идната 2011 година, когато започва новият бюджет, да имам възможност отново, съвместно с общинските съветници, с Общинският съвет, да заделим един ресурс от финансови средства, които по един справедлив и конкурентен начин можем да разпределим, за да може да повишаваме възможностите на жителите от нашия град и като цяло да правим един по-приветлив и по-привлекателен града, в който ние живеем и който толкова много обичаме. Сутрешните часове отново е възможно да се образуват мъгли. Минималните температури ще бъдат около 8 градуса, а максималните се очаква да са между 12 и 19. All my dreams pass before